И здравейте хора, аз съм Ората Двен и тук до мен е Халифак и това не го снимаме с едно за 100 000 път. Така, това е моят телефон Sony Xperia M2. Няма нито аква, нито нищо друго. И така, това е отзад, покажи отпред и сега ще го пуснем да го видите. Той ще е стар, защото утре ще си купувам нов. Снимаме го с телефон, не го снимаме с нещо друго. И тук имате какво да таковате по избор. Има по азбучен ред, има най-използвани и инсталирани. Покажи най-използвани. Най-използваните са най-използваното и приложение. Моето най-използвано приложение, както видите, е YouTube. Не дай влизай в YouTube. Така. Тук азбучен ред са кое приложение е на... така. Да. Насетихте се. На най-използвани. Не, ние сега таковахме на най-използвани. Инсталирани са тези приложения, които съм инсталирал. Това са приложенията. Телефона с SD карта може да побере доста неща. Около 2 гигабайта игра може да побере 6, 8, не знам, там някъде. И тук преминаваме към... Да. Значи... се процесора Кялко. Само ще мина по-добре. SMM. Версия на Android 4.4.4. Виждате. Фокусирай върху 4.4.4. Тук фокусирай, бе. Окей. Камерата не иска да фокусира. Да, окей. Окей, както и да е. Android е KitKat. Спами. И Android 4.4.4. И тук не може да се прави нищо, никаква игра, освен само да натискате бутончета. Много забавна игра. и гледате какво ще ви спадне. Какъв Android ще ви спадне. И на мен ще ми спадне това. Напълно, че се човечето на Android. Окей. Другото нещо, което искам да покажа, как да влеза тук. И тук. Версията на базова частота е 8926. Да, AZQ, едно там 0 нещо си. Версия на другото е 3.4 нещо си. Версия на компилацията, what the fuck, 18.3.1.c, 1.16. Нещо друго има ли да показваме? Да, ще показвам всички настройки. Майко, не. Телефона е с Wi-Fi, който не знае. Ето Wi-Fi. И така. С 3G не е 4G. Изчезна от производство, ако се опитате да го купите, не можете да го купите. Ако не го намерите изобщо някаква втора потреба. Да. Има и кълъв. Има и кълъв, който си го е купил той. Който е супер щупен, защото аз го почупих. И да. Малко. Чакай, не спирай тук. Ето това... телефона с кълъв. Да. Ето. Това беше всичко от нас. Стига, показвам. Чао. Чао.